Националният ученически конкурс е по инициатива на 3 министерства – на образованието, на културата и на физическото възпитание и спорта. Учениците от 2 седми и 1 пети клас в ОУ „Христо Смирненски“ в град Радомир сами са подготвили проекта си под заглавие „Аз не пуша, по-добрият избор“. Първата фаза на конкурса е преминала с изготвянето, а във втората ще се изявят с презентация на дейностите по него. Идеите им са да се организират повече походи сред природата и спорт за децата, да успеят да направят пиеса и да нарисуват няколко картини и плакати, които поставят проблема с тютюнопушенето при младежта на преден план. Каква е целта на проекта, свързана с тютюнопушенето? Да се повиши информираността на учениците, родителите и учителите за вредите от тютюнопушенето с цел превенция за употребата на тютюневите изделия. И ние търсим отговор в този проект алтернатива за уплътняване на свободното време. Втората фаза ще бъде до началото на май. Училището готви и интернет страница. На нея младите хора ще бъдат предупреждавани какви са вредите от тютюнопушенето. Организира се и група във Фейсбук. Там също ще се публикува полезна за подрастващите информация.